извинете. Аплодисменти за тия хора, ощетени са от телевизия. Извинявам се, много искам да ви кажа. Що мъкнахте? Днес сме на 20, утре сме на 30, 40, появи се бяла коса, след 40, после жената се разведе, вземете апартамента, децата пораснат, станат идиоти. Ние двама синове, уважаеми дами и господа, бе. Това е тази кошерка микология, бе. Малкият се роди преди големия, бе. Кой е това нещо? Жена ми я знаете, Минка. Няма да казвам прекора. Всички я знаят. Да, няма да ви говоря за нея. Оня ден да ви кажа, качам един клиент и вика, закараме до мола, до мол Варна, и след това вика, ме прибери в къщи. Къде живееше? Кажи квартал. И вкъщи, ма кой квартал беше, не го помня. И аз го карам в мол Варна, чакам го половин час да пазарува, взех го и си го закарам до тях. И викам, господине, дайте ми 10 лева за курса и 200 лева за престой. Чаках мол. Той какъв е това 200 лева за престой, бе? Ти взимаш най-много за престой. Викам, не е верно. Бербатов взима повече за престой. Така ли? Оня ден да ви кажа, воза в София от Орландовци, 3 зетове погребали тъщите си. И аз ги водя, щастливци на нашите салбати, казвам. Един вика, пусни кукавица, моля ти се, че ми е тебе. Вика, ще пусна. И си говорят, вика, единия, вика, моята я погребах много ефтино. Други вика, как бе? Вика, за 100 лева. Как я погреба за 100 лева? Вика, ми погребах така напреки. Само